Здравейте! Днес ще ви дам 3 въпроса, на които да си отговорите, когато настъпи момента да вземеш важно решение за себе си. Само за себе си. Когато взимаме решение, ако сте забелязали, много често се водим от чувствата, които предизвикват това решение. Дали чувстваме, че ще направим добър избор, или имаме чувството, че нещо ни свива в стомаха. И така се отказваме. Ето 3 въпроса. Първо, какво наистина искам, а не какво трябва? Хубаво е, когато взимаме важно решение, да пишете на лист хартия. Това са стари методи, но предизвикват повече размисли, повече да се замислиш надълбоко какво точно искаш, за да излезнат отговорите от самия теб. Втори въпрос. Как ще се чувствам с това решение след 1 година? Примерно, опишете чувствата си след 1 година, ако вземеш това решение. И след това направи така, че ако не вземеш решението след 1 година, как ще се чувстваш? Трети въпрос. Кой избор ме доближава до по-добрата версия на себе си? Как израствам? Какво ще ми донесе това? Мога ли да надградя нещо? Ще се чувствам ли по-добре? Ще имам ли нещо стойностно за мен, ако взема това решение, без значение дали е да или не? Задавайте си по-често въпроси и се водете от сърцето си, в зависимост от решенията, естествено. Ако са от цифрите, си направете сметката с цифрите. И така, надявам се да съм ви била полезна. Успешен ден!